предпазлив оптимизъм, че окончателното споразумение между Израел и Хамас е близо. Затова пише Нью Йорк Таймс и се позовава на американски служители, които са пожелали анонимност. Те са част от преговорите в Париж, чиято цел е прекратяване на огъня и освобождаване на заложниците. В същото време кризата в Близкия изток е сочена за един от най-големите рискове на 2024 година. Предстои разговор с дипломатът и бивш заместник министър на външните работи, господин Кючуков, Любомир Кючуков. Здравейте! Здравейте! И вие ли сте умерен оптимист за това какво ще се случи днес в Париж? Аз бих заложил на малко по-далечна перспектива. Защото тук е хубаво да се има предвид първо за какво се преговаря сега в Париж и за какво не се преговаря в Париж. И от тази гледна точка аз бих казал, че това, което в момента тече като разговор, то само по себе си е позитивно. Там участват на достатъчно високо ниво четирите страни, които и досега успяваха да осигурят някакъв диалог. Кои сте? Става дума за Съединените щати, Израел, Египет и Катар. При това участват на изключително високо ниво, което е тримата директори на съответните разузнавателни агенции, плюс премиера на Катар, което само по себе си дава основание за едни по-позитивни очаквания, дотолкова доколкото в дипломацията винаги, когато високите нива се включат в преговорите, това показва, че е свършена достатъчно предварителна работа. Вие сами го посочихте, аз тъкмо ще ви питам, какво прави там шефа на ЦРУ Уилям Бърнс? Там преговарят шефовете на трите разузнавателни управления, на Мосад, на ЦРУ и на Египетското разузнавателно управление. Те могат ли да са добри дипломати? Те са може би най-добре информираните хора от тази гледна точка, заедно с дипломати, защото безспорно там има и дипломати, те биха могли да намерят решение. Но това, за което се преговаря в момента там, не е окончателно решение. Или най-малкото, информацията не е за окончателно решение. А какво се търси? Търси се в момента примирие в рамките първо на един месец, на 30 дни, което евентуално да бъде продължено за още 30 дни. Да бъде решена кризата с заложниците в рамките на тези три дни, да бъдат освободени палестински затворници срещу тези заложници, да се осигури хуманитарна помощ. И не по-малко важно, ако всичко това се договори 30 плюс 30 дни, както се предвижда, да се осигури време за реалните вече разговори, за които според мен все още не се води. Това ли е умерения оптимизъм? Днес да имаме решение за примирие от 30 плюс 30 дни? Да. До това се свежда към момента, поне според наличната информация, това, което може да се очаква. Колко е вероятно да се случи? Според мен е достатъчно вероятно, ако не днес, като в рамките на този диалог, който в момента имаме в Париж, именно от гледна точка на ангажираността на тези хора. Между другото, това, което не се преговаря там за момента, това е окончателното решаване на палестинския въпрос, създаване на палестинска държава, решаване на проблема с Хамас, т.е. изолирането на Хамас. То може би не случайно не се преговаря, защото ще ви цитирам Нетаняху какво казва. Той нарича Хамас новите нацисти и казва, следващото клане е въпрос на време, ако всъщност ние не сме елиминирали тази заплаха. Е, какво от това, дори да има временно отлагане на решението, временно примирие от един или два месеца, ако нагласата е такава? Нагласата, между другото, и на Нетаняху, и на Хамас, и те са двете екстреми, е взаимно непризнаване. Хамас не признава израелската държава, Нетаняху не признава възможността за създаване на палестинска държава. Но в момента, след това, което се случва в Газа, след тази хуманитарна катастрофа, на която сме свидетели, в резултат пък на една терористична акция, в света назрява все повече и повече убеждението, че ако сега не се реши този въпрос, то ще има нова ескалация и то много по-тежка. И това ще се репродуцира в годините непрекъснато, защото всеки убит сега палестинец или евреин, той радикализира поне 10 за дълго време. Това ли е решението на въпроса? Хамас или Палестина, айде да не казвам Хамас, да признае Израел, нещо, което не се е случило през всичките тези колко години станаха от създаването на държавата Израел, и обратното, че то изглежда невъзможно. Това беше много близко и на практика беше постигнато преди малко по-малко от 30 години на преговорите в Осло,
когато беше почти финализиран проекта за взаимно признаване на двете държави. Той се провали, разбира се, защото тогавашният израелски премиер беше убит от израелски радикал, от еврейски радикал. Но сега тук има съществена промяна в позициите на Съединените щати, които са ключовия фактор в Близкия изток и които, именно защото са ключов фактор, почват да носят и все по-силна отговорност за това, което се случва в Близкия изток. И те не се чувстват уютно с това, което ви споменахте, позицията на Нетаняху. Защото знаем, че освен всичко друго, вече и Международният съд на ООН е сезиран за геноцид от страна на Израел във връзка с това, което той прави там. Прочетох информация, не разбира се, доклада на Евразия Груп, който посочва този конфликт в Близкия изток като един от 10-те глобални риска за 2024. И там едно нещо ми направи много силно впечатление като цитат. Казва така: барутът е сух, а броят участници, които имат кибритени клечки, е твърде голям. Така ли е? Безспорно. Безспорно, и това е един от най-големите рискове, ако не се реши сега проблема. Е, как да направим така, че никой да не драсне клечката? Излизането на този конфликт извън границите на Израел. Той и досега периодично напуска тези граници. Говоря за бомбардировките на Израел и в Ливан, и в Южна Сирия. Това, което се случва сега и с хутите. Но този конфликт досега е между държавата Израел и недържавни формирования, каквито са Хамас, каквито са Хизбула, каквито са хутите. В случай, че той прерасне в междудържавен конфликт, тогава наистина има риск от това, за което ви говорите. Възможно ли е Съединените щати и Иран да натегнат още напрежението помежду си? Това, което поне за момента и двете страни избягват, като че ли има някаква червена линия между тях, е избягват директния сблъсък. И Съединените щати определено не са заинтересовани от въвличането им в този конфликт на междудържавно ниво. И затова те търсят в момента президентът Байден не случайно вече настоява, че единственото възможно решение от тук нататък, дългосрочно решение говоря, е създаването на две държави. Между другото, палестинската държава, тя е призната вече, ако не се лъжа, от 139 страни в света, включително и от България. А Съединените щати? Съединените щати и част от Европейския съюз естествено не са я признали. И това е основната причина да няма така създадена държава. Плюс, разбира се, териториалното разделение. Защото според документите на ООН, това трябва да стане в границите от преди 1967 година. Което е трудно. Възможно ли е според вас Израел да отвори втори фронт сега? Да, в тази наистина много напрегната обстановка и войната, която води реално, защото това е война, то не можем да го наричаме, както в Украина не можем да кажем, че се случва различно нещо от война, така и тук. Та възможно ли е да отвори втори фронт срещу Хизбула? До момента, в който има война и военни действия, риск от ескалация винаги съществува. Разбира се, тук трябва да отчитаме и настроенията вътре в Израел, защото настроенията срещу политиката на Нетаняху, включително търсене отговорност от политиката за Нетаняху, за това, което се случва в момента и за процесите, които доведоха до това да се случи в момента, силно нарастват в Израел. Добре. Искам да ви малко да се приберем вкъщи, на българска територия, ако нямате нищо против. Случаят с убития Пейо Пеев, вероятно сте го проследили отчасти в новините, нали така? Не гледате новини. То отвори много важен въпрос, свързан с нашата дипломация. Вие познавате ли, знаете ли коя е въпросната жена, Красимира Трифонова се казва, тъщата на убития Пейо? Тя е работила много дълго време във външно министерство. Вие бяхте заместник министър до кога? До 2009 година. Точно така, да. След което отивате в Лондон. Да. Та знаете ли коя е Красимира Трифонова? Чували ли сте за нея? Чувал съм, естествено, ние познавам лично, но аз не бих поставил този криминален казус върху репутацията на дипломацията, защото знаем, че във всяка една професия винаги има хора, които може да се случи нещо подобно. Криминалният казус със сигурност не може да се прави връзка между него и дипломацията. Обаче покрай него излезе нещо друго. Че през 2012 година тя
е обвинила в сексуален тормоз един явно така достоен и харесван български дипломат, посланника в Тайланд Камен Величков, след което кариерата му се срива. Помните ли този случай? Да, разбира се. Аз познавам много добре Камен Величков и той успя да в Комисията за защита... Не съм сигурен точно... Точно тази комисия, защита от дискриминация. Успя да се защити срещу това, но разбира се, това имаше своето отражение върху неговата кариера от тук нататък. Като се защити, какво последва? Какво последва? За него. Той показа своето морално право, което за мен е ключово в дадения случай, че всичко това са инсинуации и няма нищо верно в тези обвинения. Обаче кариерата му приключи, така? Не, в професионален план той кандидатства и премина на служба в Европейската служба за външни отношения. Но тук в България беше зачеркната една кариера на един дипломат, както доколкото разбирам, не знам има ли връзка този скандал от 2012 година с това да бъде закрито посолството ни в Тайланд? Ти на практика прекратяваш отношения с тази държава дипломатично. Аз не бих казал, въпреки че ми е трудно, не познавам мотивите на тогавашното ръководство на Външно министерство да закрие това, да закрие посолството. Но по принцип това, което за мен в момента е проблем на българската дипломация, е свиването на българските представителства в света, при това често без необходимата аргументация. Тогава имаше много силен натиск за намаляване на финансирането на външно министерство. Последен въпрос по тази тема. Вашето обяснение и така вашия анализ на случилото се. Господин Величков спира да работи в Министерството на външните работи, докато Красимира Трифонова, която е след проверката на Комисията за защита от дискриминация се оказа, че на практика излъгала, на практика останала в служител на Министерството до вчера, образно казано. Защо става така? Това е изцяло решение на ръководството на Министерството, което е било тогава. Трудно бих могъл да го коментирам. Със съжаление, виждаме резултатите от тези действия. Добре, благодаря ви за този разговор. Това беше интервюто с Любомир Кючуков. Чухте, засегнахме много важни въпроси, свързани с Близкия изток, както се върнахме и по нашата си родна дипломатическа картинка и проблемите, които тя създава. Новини.